Сигурен съм, че всички знаете кой е Марио Метушев или поне сте чували за него. Марио Метушев е осъден на доживотен затвор. Причината е убийството на неговия приятел Красимир Калуджиев. Престъплението е извършено през 2018 година в дома на жертвата в Гоце Делчев. Красимир е намушкан 97 пъти от Марио Метушев. Двамата са били приятели от детство. Решението на съда е окончателно и не подлежи на обжалване. Сега наистина си е пама.